Ще ви призная една тайна. Аз нямам никаква представа как германците са произвели боркороните на Диеве, обаче това са най-устойчивите боркорони, които до момента сме продавали. Клиентите, които са си закупили такъв комплект, големия или малкия, не са ги сменявали по година и половина-две. Това е наистина уникална посипка. Ето ги как изглежда тяхната посипка, която наистина издържа супер дълго време и до момента това са ни топ издръжливите боркорони, които в интерес на истината се представят страхотно и на гланцирани и на негланцирани плочки, така че са доказани във времето. В общи линии това е един страхотен универсален комплект 35 мм, 40, 50 и 68, като това тук, което виждате, е ева пяна, която така или иначе можете да изрежете и да си добавите някакви ваши си боркорони. Това ви го казвам като малък трик. Тук малкото комплектче съдържа 2 шестици, 2 осмици, 10, 12 и 14. Ето ги и тях страхотни. Тези по-малките размери, както винаги, имат восък в тях за охлаждане. Разбира се, винаги ще удължите и ще помогнете на боркороната, когато използвате вода по някакъв начин. Освен на комплекти, ги продаваме и самостоятелно тези всичките размери, които видяхте тук, плюс някои допълнителни. Като ето я шестицата, която е 34 и 82. 227 и 38 е малкия комплект. 271 и 15 е големия комплект. Цената им наистина си заслужава. Дори при някои от другите посипки да се е случило при по-твърди гранитогреси да запънат и да им е по-трудно, тук такова нещо не се е случвало. Освен това са изключително внимателни към гланцираните плочки. Така че имайте ги предвид, ако можете да отделите такъв бюджет, препоръчвам ви да си купите Диеве от e-meister.com.